повече. Наистина. Тате, моля, спри. Точно тук е. La ballena son dos. Dos ballenas. Оле, оле, оле. Оле, оле. Тате, на 5 метра сме. Удалече. Окей, да. Михале, да. Его, алетата. Михале, сега когато се приближим, я вкарай. Давай. Таде. Оле. Тате. Тате, тук има един. Тате, много си близко, далечи се малко. Няма, сега